Портфелите, че е време за какво? За гимнастика! Гимнастика! Ще правиме сега! Гимнастика! Ще правиме сега! Но по пластика! Ще правиме сега! Гимнастика! Ще правиме сега! Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем. Си главата като чуждо тяло. Много екстремами, каква е тази мода? Искам да те черпя, ама само с сода. Я да чуя всички, кой каза? Донеси вратата, искам да изляза. Той е як трак, всеки знае как да танцува и бори. Едно, две, три, гимнастика! Тази гимнастичка е с много екстри. И тази гимнастичка е с всички екстри. Хайде всички вдигайте ръцете, гимнастички ханша раздвижете. Хайде всички горе вдигайте ръцете и с кеф милионите тази нощ харчете. Какво? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем. Гимнастика! Гимнастика! Избухване жестоко, ударъци ще има, само да не вземе някой да ме снима. Схемата ясна, роклята тясна. Я не ми се смей, ще взема да те плясна. Само да те питам, имаш ли покана? Много екшен папи и малко драма. Той е як трак, всеки знае как да танцува и бори. Едно, две, три, гимнастика! Тази гимнастичка е с много екстри. И тази гимнастичка е с всички екстри. Хайде всички вдигайте ръцете, гимнастички ханша раздвижете. Хайде всички горе вдигайте ръцете и с кеф милионите тази нощ харчете. Какво? Всички вдигайте ръцете, гимнастички ханша раздвижете. Хайде всички горе вдигайте ръцете и с кеф милионите тази нощ харчете.